Идеята за разделянето на антикорупционната комисия остава, а за шеф на комисията е предложен Бойко Рашков. Необходим ли е паралелен разследващ орган? Коментираме сега с Димитър Марков от Центъра за изследване на демокрацията и доцент Христо Христев, преподавател по европейско право в Софийския университет. Добро утро, казваме и на двамата. Добро утро и на двама ви. Преди да започнем да коментираме промените в антикорупционната комисия, да кажем до тук. Как се справяше антикорупционната комисия? Имаше ли ефект от нейната работа? Нужни са такива промени. Според мен такива промени... Дали точно такива промени са нужни, не знам. Но някакви промени са нужни, тъй като антикорупционната комисия в сегашния вид не мога да кажа, че убеди в своята ефективност. Особено по отношение на противодействието на корупцията и конфликта на интереси. В частта си за отнемане имаме в докладите едни така внушителни числа, които се посочват. Голяма част от тях са само за обезпечено, не и за отнето имущество. Ние отдавна в Центъра за изследване на демокрацията така апелираме да се направи един по-задълбочен анализ на ефективността на комисията, преди да се пристъпи към законодателни промени. Тъй като особено такава сериозна реформа, каквато се предлага в момента, тя до момента поне не сме станали свидетели на убедително посочване на недостатъците на сегашния модел и начина, по който новия законопроект всъщност коригира и поправя тези недостатъци. И ще ги подобри. И ще ги подобри. Имаме една много сериозна реформа, стъпваща на презумпцията, че тя не работи, но така както се предвижда да бъде разделена, изведнъж ще проработи. Да, може и да е така, но аргументи в тази посока като че ли все още липсва. Доцент Христев, вие как оценявате тази предложение за промяна? Аз също смятам, че изменение на досега съществуващата правна уредба на така наречената антикорупционна комисия е необходимо. Мисля, че резултатите от работата на комисията не са задоволителни нито по отношение на противодействие на корупцията, нито по отношение на другото измерение на нейните функции, свързано с отнемане на това, което се нарича в уредбата на комисията, незаконно придобито имущество. Нещо повече смятам, че в функционирането на комисията през последните години се натрупаха доста притеснителни практики, които говорят за това, че има не просто малко или повече произволно прилагане на инструментариума, с който тази комисия разполага от сегашния състав. Има системни недостатъци на уредбата и, които аз съм имал повод да го кажа, считам, че я правят един от най-съществените рискове пред ефективното функциониране на правовата държава в България. Няма да скрия също, че аз лично смятам установение в закона, сега действащ ред за отнемане на законно придобито имущество, за опасно решение, дотолкова доколкото той крайна сметка предвижда едни санкционни по характера си последици от действията на комисията, като ги откъсва от класическата рамка на наказателното производство и гаранциите, които тя дава за правата на лицата, които са засегнати, които са в фокуса на действие на съответния орган. И когато говорим за тази реформа, аз мисля, че ние трябва да се фокусираме не само върху новата антикорупционна комисия, която очевидно ще има, ако бъде прият закона, ще има правомощия, би следвало да има правомощия, насочени към противодействие на корупцията и предотвратяване и установяване на конфликт на интереси, ние трябва внимателно да следим и какво се случва с другия закон, а именно този закон, който урежда отнемането на така нареченото незаконно придобито имущество. Тези недостатъци, за които вие говорите, ще могат ли да бъдат преодоляни именно с разделянето на антикорупционната комисия на две и с тези разследващи функции, които ще има тя? До някъде и създаването на два органа и така разделянето на съществените функции, които в момента има комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество, за мен е правилна стъпка. Въпросът обаче от там нататък как точно ще бъде уредено отнемането на имущество, свързано с корупционни престъпления, да речем, или ако запазим тази формула, отнемане на незаконно придобито имущество,
най-вече по какъв процесуален ред в съдебната фаза ще вървят мерките, които предвижда този закон, и какъв стандарт на доказване на връзката, на придобиване на имуществото с определен на противоправна, престъпна или противоправна дейност, закон ще съдържа. Що се отнася до компонента, който става или ще бъде прехвърлен към тая нова комисия, която се предлага да се създаде, нали, сега, може би най-голямото достоинство на проекта е, че разширява обхвата, възможен на съдебен контрол над определени актове и действия на органите на обвинението. Макар че това не е същинският предмет на уредба в този закон. Нали, иначе той не е нещо революционно според мен. Нали, инструментариума, който се предлага, разкрива прилики с митническите инспектори, разкрива прилики с някои правомощия, които има по определени престъпления Държавната агенция за национална сигурност, разкрива прилики с някои правомощия, които има Националната следствена служба. Нали, не е някаква революционна промяна. Добре, с тези промени превръща ли се Антикорупционната комисия във втора прокуратура? Елитна полиция. Не, няма как да се превърне във втора прокуратура, защото не може да повдига и да повдържа обвинение. Нали, тя ще остане, колкото и нали, да се пипа. Но това са основните критики към тези промени. Тя ще остане в крайна сметка в разследването подчинена на прокуратурата. От друга страна, повдигането и поддържането на обвинения е функция на прокуратурата в действащата конституционна и правна уредба. Друг деликатен момент. Кой ще бъде шефа на шеф в тази антикорупционна комисия? Защото ще виждаме май подобен случай, както в сегашната прокуратура. Ами, целият обществен дебат се фокусира върху състава, начина на избор и ръководството на новата комисия, което е силно политизира целият процес и всъщност измества фокуса от това какви правомощия ще даваме на новата комисия, кой ще я контролира, тъй като, както и доцент Христов каза, аз особено искам да подчертая това, ставаме свидетели в сегашния модел на избирателност един вид, тъй като не съм сигурен, че в новата уредба това е преодоляно. От друга страна, виждаме изключителни правомощия на парламента по конституирането на новия орган. Не можем да не отбележим, че за последните 6 месеца видяхме доста сериозни слабости в Народното събрание по отношение на избирането на ключови длъжности в държавата. Тези длъжности се трупат. Част от тях вече са с месеци изтекал мандат. Затова може би е добре да се постави на обсъждане всъщност конституирането на комисията и дали този вариант, който се предлага в момента, само народни представители да могат да правят предложение, Народното събрание. В тази връзка би ли било по-добре членовете на комисията да се избират от президента? Възможно е да се обсъди квотен принцип, който също има своите недостатъци. Не казвам, че това е панацеята, но въпреки всичко смятам, че създаването на комисията по този начин, по който се предлага, силно зависима от Народното събрание, може би е пропуск, който би трябвало да се обсъди още веднъж. А по отношение на кой ще бъде шеф на шефа, отново виждаме силна политизация на процеса. Дори с внесената кандидатура на Бойко Рашков за ръководител на сегашната комисия, после не знаем какво ще стане, ако тя се раздели, той в коя комисия ще се озове, или пък двете. Но виждаме, че отново се залита в посока силно политически оцветени фигури да се предлагат за тези постове, което според мен е грешка, тъй като става дума за комисия със сериозни правомощия, разследващи, квази наказващи, където трябва да има хора с действително безупречен авторитет. Виждаме, че на няколко места в законопроекта се споменава израза политически неутралитет. Бойко Рашков едва ли... няма дефиниция, но ако имаше, нали, Бойко Рашков едва ли би бил на 100% покриваш дефиницията за политически неутралитет. Аз бих искал да се солидаризирам изцяло с съображението, което изложи колегата, и да поставя също акцент върху
това, че смятам, че един от основните пороци на досегашния модел, а очевидно той се запазва и занапред, е на практика така политическия генезис и политическата предопределеност на работата на органи, които същевременно се натоварват с много съществени правоохранителни и санкционни правомощия. Не смятам, че пряката зависимост на подобен орган, като сегашната комисия или като нови орган, който се предлага, от, така да го кажем, политическата гарнитура към определен момент в Народното събрание е добро решение. Това категорично не е добро решение. И ако някой смята, че понеже в момента имаме, примерно, парламентарното мнозинство Хикс, което е съставено от богоугодни хора с много добри намерения, някак си изначално те ще формират един изключително богоугоден състав, който ще действа изцяло съвършено в съответствие с предписанията на закона и изискванията на правовата държава. Приемаме, че това е така хипотетично. Да смятаме, че това в държава с нашите традиции и проблеми в функционирането на държавните институции и състоянието на правовата държава ще бъде така напред във времето, е наивно. И за мен е много сериозно трябва да се помисли върху този елемент от картината, как се гарантира действителната независимост на тези членове. Например, като се забрани да бъдат и си постави условия да не бъдат членове на тази комисия хора, които който и да е етап са вземали, така да го кажем, на общо политически длъжности. Или са били по определен начин част от политическия живот, защото когато вие ставате част от политическия живот, вие сте носител на определени цели и начин на мислене. И според мене не би следвало в следващ момент да се оказвате в ролята на някой, който с гаранции за независимост или декларации за неутралитет се приема, че оттам нататък изведнъж цялата тази натура, начин на мислене, подход към живота и обществото е променен. Той човек ще стане така чист като сълза, независим правоохранителен кадър. Защо обаче чак сега виждаме тази промяна за смяната на шефа на антикорупционната комисия? Защото политическата конюнктура е изключително сложна. И това го виждаме от момента, в който се конституира новото, вече бивше мнозинство. И виждаме, че освен редица длъжности, които остават вакантни, можем да споменем и шефа на БНБ, и позицията на господин Цацаров, който подаде оставка преди месеци. Членовете на Конституционния съд. Членовете на Конституционния съд. Трупат се. Вероятно до есента ще стане още по-дълъг списъка. Виждаме една, да го наречем, законодателна немощ. За съжаление трябва да го кажем, тъй като няма законопроекти, няма законопроекти, защото няма съгласие по тях. Виждаме, че включително този законопроект, който обсъждаме в момента, на практика беше внесен и една от основните критики към него е, че не е бил съгласуван в рамките на коалицията предварително, там е имало противоречие. Така че за това сега и за това шансовете този законопроект да се превърне в действащ закон и така моето наивно оптимистично виждане, че в рамките на самия парламент той ще бъде подобрен, сякаш няма да се случи. Какво се случи обаче в Европа? Имаме ли добри примери в разумния свят, доказани, които да можем да копираме и да предложим лесно? Вижте, ние до момента вече направихме доста опити да заимстваме, да реципираме решения, свързани с противодействие на корупцията, които всъщност преди това са така, за първи път предвидени, приведени в действие в други държави. Опита от реципирането на така, чужди модели до момента според мен не функционира особено ефикасно. Защо? Защото има специфичен контекст наслагвания, зависимости, при които вие тръгвате да прилагате този инструментариум. Впрочем, не може да се случи от Румъния. Генезиса на този орган, който днес наречем антикорупционна комисия, е именно в реципирането, доколко успешно, доколко не е друга тема, на така подобен инструментариум, съществуващ в Ирландия, който пък в по-ранен етап е заимстван малко или повече от Съединените американски щати. Първият закон за установяване на незаконно придобито имущество, придобито от престъпна дейност, беше този закон и инструментариум, всъщност са такъв тип модел. Подобен подход беше създаването на, впрочем, на Държавната агенция за национална сигурност, чрез преобразуването на преди съществуваната национална служба сигурност, която имаше чисто контраразузнавателни функции. Подобен подход беше създаването на специализираните съдилища.
при нас не работят толкова лесно заимствани от други държави в Европа или извън Европа модели. Трябва просто да се, според мен, търсят решение в рамките на нашия специфичен контекст. Можем ли да се учим от Румъния? Те го направиха някакси относително бързо, с огромен резултат. По-добре да не започваме точно тази тема. Там има, как да кажа, идеалистичната картина на противодействието на корупцията в Румъния, която цари в България, не е до край обективна. Но връщайки се на темата, според мен, нали, в крайна сметка в целия този разговор, дебат около новия проект, не трябва да оставяме встрани централния въпрос. Централният въпрос е как работи класическия основния орган на наказателното производство в досъдебната фаза, прокуратурата. Ние каквито и органи да създаваме, докато не решиме проблемите, свързани с работата на прокуратурата, няма да имаме резултат в чувствителен, според мен, удовлетворителен по отношение на противодействието на корупцията и други форми на така тежка престъпност. Добре, до тук смятате, че тези промени, които се готвят в антикорупционната комисия, по-скоро няма да дадат ефект. Не мога да твърда със сигурност, че няма да дадат ефект. Аз напълно съм съгласен с доцент Христев. Слона в стаята е друг. Неработещата прокуратура и неработещото наказателно правосъдие. Значи представете си една голяма врата, която ние не можем да отворим. Опитваме се, не можем да отворим и всячески вече години наред се чудим как да я заобиколим. Отдолу да минем отстрани, да прескачаме, но тя седи затворена и като че ли с времето в опитите си да я заобиколим, все повече забравяме да се опитаме да я поправим така, че тя да си остане отворена. Това е в момента ситуацията и не виждам реално, тъй като да помислим и кадрово. Кадрово новия орган, откъде ще се захрани. В крайна сметка ние не сме този инкубатор на кадри, в който на улицата седат подготвени, високоморални, с невероятен интегритет хора, които просто... Политически неутрални. Да, политически неутрални. На които там ли просто... ще бъде най-големия проблем? Ами тези хора ще дойдат от същата тази система, която ние се опитваме да заобиколим. Няма начин. Просто няма начин. Същото беше и с специализираните съдилища, същото беше и до някъде и с Държавна агенция национална сигурност, която също имаше преливане на кадри от други. Но такива неутрални кадри къде можеш да намерим тогава? Те не съществуват в свободно състояние, те се създават и това изисква време. Нито ако някой си мисли, че просто така могат да бъдат внесени отвън, защото се чуха и такива бодри идеи, нито толкова лесно, дори някой с много добро образование, висок морал и така най-благоугодни цели, които бихме взели отвън, може просто от днес за утре да започне да работи ефективно в българска среда. Аз също смятам, че независимо как точно ще се, да речем, конституира комисията, изобщо не е толкова лесно да намерите тези конкретни лица, които трябва да са разследващите инспектори и там другите оперативни длъжностни лица в тази комисия. Нали? Имаме съществен проблем с разследващите органи в България. Предстои да видим дали ще бъдат намерени такива кадри и съответно дали ще има мнозинство, за да бъдат приети тези промени. Благодаря ви много за този разговор. Димитър Марков от Център за изследване на демокрацията, доцент Христо Христев, преподавател по европейско право в Софийския университет, които ни помогнаха да хвърлим малко повече светлина върху това, което ще се случва евентуално с антикорупционната комисия.